Брати и сестри, скъпи приятели, когато изследваме книгата Откровение, една от най-забележителните книги на Свещеното писание, не може да не забележим, че в края на писмата, които Христос изпраща до 7-те църкви, които са всъщност 7 периода от развитието на християнската църква, в края на всяко едно писмо има условно обещание. Обещанията са различни и грандиозни по своето съдържание, но условието е винаги едно и също. Не зная дали ви е направило впечатление. Там винаги се повтаря един израз. Който победи. Този израз, който победи, може да се използва само в 2 случая. Кога? При състезание и при война. Интересно е, че Библията описва християнския живот и като състезание, и като война. Война, казва пророкът, от която няма уволнение. Който победи, християнския живот е битка. Какво ще получи в края? Награди. Какви награди? Ето за това ще говоря днес. Наградата на победителите. Преди да навлезем в съдържанието на това, което искам да споделя с вас днес, ще започна малко от по-далеч и ще ви задам в началото един въпрос. Кое е по-лесно? Когато няма нищо, да се създаде нещо, или когато вече е направено, да се пресъздаде, да се направи отново и отново? Кое е по-лесно? Второто, разбира се, че второто. Как така, толкова бързо и толкова лесно ние стигнахме до верният отговор? Ами, защото ние, хората, сме уникални същества, създадени с невероятен ум. Този ум може да анализира и да мисли логично. Никой друг от живия свят не притежава тази уникална способност. И каква е нашата логика тук? Ами много простичко е. След като веднъж си успял да направиш едно нещо, много по-лесно е да го направиш отново. Защо е по-лесно? Ами защото ти знаеш технологията. Ти вече си го правил веднъж. Ти знаеш какви материали ти трябват, знаеш откъде да ги вземеш, знаеш къде, как да ги сложиш, да ги съединиш. И след това вече имаш и някакъв крайен резултат. Затова е много по-лесно, когато вече си го направил веднъж, да го направиш отново и отново, колкото пъти искаш нещо повече. При всеки изминат път ти можеш да правиш известни подобрения, за да може продукта да става все по-добър и по-добър и по-добър. Брати и сестри, сега това, което ви казвам, трябва да го облечем в научен вид, да го облечем с научни дрехи, с научна терминология. В науката се знае, че когато едно нещо е сътворено, едно нещо е създадено, независимо какво, то задължително минава през 5 етапи на създаване. Първо, конкретна нужда. Това винаги е осмислене на дадена липса. Появява се някаква конкретна нужда. След това се съставя проект. Този проект е винаги нематериален.
идеен, мисловен процес, интелектуален процес. След това този проект трябва да се пренесе на материални носители. Нещо материално, което може да съхранява информация. Това, което е в главата, след това трябва да отиде на материални носители, независимо какви ще бъдат те. Като се започне от глинени плочки, камък, папируси, пергаменти, хартия, компютри, таблети, флашки, компакт дискове и всичко друго, което може да съхранява информация, ако само в ума не те ползва. След това се набират материали. Съединяват се по този проект и се постига крайен резултат. 5 неща. Няма как да е другояче. Ще ви дам един простичък пример, за да стане по-ясно за това, за което говоря. Спя на поляната, вали ме дъжд и ми е студено. Имам ли конкретна нужда? От какво имам нужда? От жилище. И какво после правя? Създавам проект. След това го рисувам, след това събирам материали, поставям ги и накрая съм на топло и на сухо. Пренесете този простичък пример върху всички сътворени неща, за да видите, че няма друг начин. Сега ще тръгнем отзад напред, за да стигнем до друга истина. Когато дадено нещо осъществява, реализира някаква крайна цел, тогава то задължително е сътворено. Никога, по никакъв начин, не може да се постигне конкретна цел по случайност. Затова ние питаме, това за какво служи? Това има ли смисъл? И ако то ясно и недвусмислено служи за нещо, постига някаква конкретна цел, то тогава задължително зад него стои създател, стои разум, стои интелект. Разум, който предварително е знал какво ще се получи в края на производствения процес. Знаел какво точно иска да постигне. Това е съзнателно намерение, съзнателно планиране. Никога, по никакъв начин не може да се получи проект, план по случайност. Това е абсолютно невъзможно. Сега, помнете тези неща, защото те ще ни трябват. Да ви питам, имаме ли до сега пропуски в нашето мислене? Забелязвате ли някъде? Това е желязната логика на сътворението. Тя е толкова желязна и непоклатима, че тук просто няма никакви вратички за измъкване. Когато нещо постига дадена конкретна цел, то задължително е сътворено. А щом е сътворено, минава винаги през тези 5 етапа на създаване. Сега да пренесем тези истини в една друга област. Нашият свят съществува и ние на него. Ние живеем на една удивителна планета. Колко удивителна е тя, аз мога да ви разказвам с дни. Как се е появила тя? Имало ли време, когато тя не е съществувала? Тук вярващи и невярващи са абсолютно съгласни. Имало е време, когато не е имало, не е съществувала нашата планета Земя. Да, ама сега я има и ние на нея. Как се е появило всичко това? Има само 2 отговора. Кои са те? Или някой е създал, или се е самосъздала по някакъв начин. Какво казва невярващия свят?
И ние добре познаваме теорията за големия взрив. Искам сега да ви прочета един кратък научен коментар от един доктор на науките, който ще ни обясни точно как е станало без създател. Статията се нарича Великото нищо. Чувате ли? Великото нищо. Озаглавена Великото нищо, авторът е доктор Димитър Пеев. Поместена в вестник Орбита в брой 39 от 1988 година. Чуйте какво казва този учен мъж. Парадоксалността, заложена в заглавието, задължава автора да избърза с разшифроването му. Става дума за междузвездния, за галактичния газ. Лесно обяснимо е защо го наричам нищо. Това е просто вакуум. Идеална, непостижима при земни условия пустота, при които в 1 кубически сантиметър пространство се съдържа не повече от един атом. Ако и това не е нищо, за сравнение, на Земята кое казваме нищо? Въздух, нали? Въздух, нищо. Само че слушайте какво има във въздуха. За сравнение, въздухът съдържа 10 на 19 степен молекули в 1 кубически сантиметр. Значително по-сложно е да се обясни с какво това нищо заслужава епитета велико. С една фраза. Защото някога, преди много милиарди години, и ние сме били такова нищо. Носили сме се из галактиката като междузвезден газ. След това сме се превърнали в звезда, тя е избухнала, разпиляла веществото си из пространството, то отново се оплътнило в звезда, около нея са се появили планети, по повърхността им възникнал живот. Простичка работа. Минали 3-4 милиарда години и там тук изправил чело Homo sapiens. Така че нищото, междузвездния газ, е нещо като наша прапрамайка. Как тогава да не е велико? Сега вече разбрахте ли коя е вашата прапрамайка? Как сме се появили в този свят? И това е научно. Само че не можах да разбера кой е баща ми. Защото като има майка, трябва да има и татко. Ама това е друга тема. Сега да се върнем към нашата прапрамайка, и не само моята, но и на вашата, която в онова време е бил само едно атомче, което е плувало някъде там, в безкрайния, безбрежния космос. Едно атомче в 1 кубически сантиметър пространство. Това направо си е нищо. А на нищото, коя е майка му? Ма как мога да задавам такива въпроси? То си е нищо. Вечно съществуващо нищо. Но в един момент, когато му омръзнало да бъде нищо, решило да стане нещо. И тогава започнало да създава светове, галактики и накрая създава нашата планета. Уникална, неповторима, цветове, багри, аромати, красота и вълшебства, потоци и ручей, слънчеви залези и лунни пътеки, звуци най-различни красоти и аромати. И накрая, като шедьовър на своя велик творчески гений създал и човек. Как тогава да не е велика нашата прапрамайка? Да, велика е, само че аз не мога никога да повярвам това. Чуйте сега какво казва друг пък учен. Професор Едуард Триан. Той казва, научната теория за сътворение от нищо е очевидно нещо ново, защото науката отдавна учи, че не можем да направим нещо от нищо. Простичка, но много важна истина. Ex nihilo nihili fit е и латински израз, който означава от нищо произлиза нищо. Нулата умножена по нула винаги е нула. Нищо плюс нищо плюс нищо плюс нищо плюс нищо е равно на нищо. Професор Майер казва, произходът на световете заключва в себе си непостижими тайни. Произлезли, но от какво? От нищо нещо не може да произлезе.
Брати и сестри, можете ли да си представите, тук се иска вяра, аз не знам кой е по-вярващ. Можете ли да си представите картината, която ни рисува този учен мъж, доктор Александър Пеев? Страшен космически студ, минус 200-300 градуса. Черна прогледна тъмнина, която ние на този свят не познаваме. И невероятна страхотна радиация. И тук там плува по атомче. И после, без никой да се мръдне пръста, станало ето това. Сега ще покажем малко. Какво ще кажете? И това е само една безкрайно малка част от всичко това вълшебство, което има на тази земя. Брати и сестри, има и друг отговор. И той е записан в книгата на пророк Исаия, 45 глава, 12 стих. Аз създадох земята и сътворих човека на нея. Аз моите ръце разпростряха небето, аз дадох заповеди на цялото го множество. Чухте ли? Тук се явява една личност, която ясно, недвусмислено и категорично заявява: аз създадох всичко това. Не можете ли да видите Божията ръка във всичко това, което създадам? Нещо друго. Спомняте ли си откъде тръгнахме? Ако нещо обслужва или постига дадена конкретна цел, то задължително е сътворено. Постига ли някаква цел нашата планета Земя? 45 глава, 18 стих. Защото така казва Господ, който сътвори небето. Този Бог, който създаде земята, направи и я утвърди. Който не я сътвори пустиня, а я създаде, за да се населява. Каква е крайната цел със сътворението на нашия свят? Да се населява. Обичам да изследвам думите. Заробих се в тълковния речник да видя какво точно стои за думата населява. И какво прочетох там? Думата населява, тълковния речник е преведе: където има жители, заселен, обитаем, където има жители. Този текст ясно и недвусмислено ни казва, че крайната цел на сътворението на нашия свят е на него да живеят разумни, интелигентни същества, да има жители, да има население. Има ли? Осъществува ли крайната цел тази планета? Знаете ли, за да съществува живот и за да се развива разума, колко невероятно много прецизни стойности трябва да са сработени и да работят в невероятен синхрон, за да се поддържа това нежно цвете живота и да се развива разума? Знаете ли колко много? Абсолютно е невъзможно тези толкова финно настроени стойности да се създадат случайно, да се сработят, за да гарантират живота. Искам да ви прочета едно изказване на един човек, който аз много уважавам, и една книга, която имам в моята библиотека. Тя се казва "Мъдростта на небето". Мъдростта на небето. В небето има мъдрост. Този учен мъж се казва Агоп Мелконян и той пише така: на пръв поглед Вселената, животът и разумът съществуват като че ли благодарение на някакво чудо. И слушайте сега. Благодаря на Бога, че има в този свят и честни и открити учени. Законите и фактите
са се сработили така, че всичко около нас се оказва устроено по изумително целесъобразен начин. А каква е тази цел? Като че ли нашето собствено съществуване. Затова напоследък някои космолози говорят за логика в устройството на Вселената. Логика, която преследва определена цел. Да се създаде възможно най-добър свят за съществуването на разума. Всъщност, точно така го дефинира още Лайбниц. Нашият свят е възможно най-добрият от всички възможни светове. Тогава, разбира се, можем да запитаме, а защо точно нашият е най-добрият? И слушайте сега какво казва този велик учен. Ами защото е създаден за нас. Характерът на явленията е такъв, защото самите явления преследват някакви определени крайни цели. Излиза, като анализира всичко това, и той казва, излиза, че над Вселената властва разум, който се е погрижил за нейното целесообразно устройство, а се знае как някои наричат този разум. О, каква блестяща мисъл, каква блестяща логика на този прекрасен, честен учен. Законите и фактите са се сработили така, че преследват крайни цели и ги реализират и ги постигат. Имаме нужда да дишаме, имаме нужда точно определена газова смес. Има я. Имаме нужда от храна, от разнообразие. Какво ли не искаш? Кисело, има кисело. Искаш сладко, има кисело. Искаш каквото искаш. Имаш нужда от красота. Отидете сега на една горска поляна и онемейте от очудване, от възхищение. Имаш нужда от вода, имаш нужда от това, имаш нужда от музика, имаш нужда от всичко да се развиваш. И всичко го има. Защото някои поддържат много прецизни стойности. Ето това казват учени. Това виждаме и ние. Книгата Еклесиаст. Чухте ли какво казва Лайбниц? Нашия свят е възможно най-добрият от всички възможни светове. Какво означава това? Че никой никога по никакъв начин не може да измисли нещо по-добро. Това е най-съвършеното нещо. Еклесиаст, 3 глава, 14 стих. Опитайте се вие да измислите някаква планета с разумни същества и да им дадете възможност да се развиват. Какво ще измислите? Нищо по-добро. 3 глава, 14 стих. Еклесиаст. Много го обичам този стих. Познах, че всичко, което прави Бог, ще бъде вечно. Не е възможно да се прибави към Него, нито да се отнема от Него. И Бог е направил това, за да се боят хората от Него. Чухте ли? Познах, че всичко, което прави Бог, ще бъде вечно. Нито можеш да прибавиш нещо, нито можеш да извадиш. Можете ли да прибавите нещо на атома? Не можеш. Можете ли да прибавите нещо на Земята? Можете ли малко да преместите насам на там? Да направите малко по-голямо или по-малко? Или ядрото нещо? Каквото и да е. Получаваме непрекъснато всеки ден невероятни благословения от небето. Дори не се замислиме колко невероятно нещо е устроен този свят. Сещате ли да се благодарите, че има слънце, че има водичка, че има храна? Или го приемаме като даденост? Но да минем крачка напред. С каква цел е създаден човек? Ако нещо е създадено, то задължително има крайна цел. Кой я знае тази цел? Този, който създава нещо, който създава един продукт. Той знае какво иска да постигне с него. Какъв е смисълът на нашия живот, брати и сестри? С каква цел Бог е създал човек? Посланието към евреите, във 2 глава, апостол Павел, най-напред ще отидем на книгата Йов. Защото това е един много важен
елемент от това, което искам да засегна. Книгата Йов, 38 глава, от 4 до 7 стих е записано: къде беше ти, когато основах земята? Извести, ако си разумен. Кой определи мерките, ако знаеш? Или кой опъва връз за мерене по нея? На какво се закрепиха основите й? Или кой положи крайъгълния камък, когато звездите на зората пееха заедно и всички Божии синове възклицаваха от радост? Тук ни е представен създаването на нашия свят пред погледа на небесни същества. Избрани са две категории: Божии синове и утринни звезди. Кои са те? Без да се пускам подробности, ако някой се интересува, мога да защитя своята позиция библейски. Това са представители, Божите синове са представителите на населените светове, на небесните цивилизации, а утринните звезди са ангелите. И хронологията тук е страхотно важна. Така ние разбираме, че преди нашия свят да се появи, е имало други светове. Имало е ангели. Най-напред е бил създаден Луцифер, след това другите ангели, след това другите светове. И накрая, като връх на своя творчески гений, шедьовърът на Божието творческо дело се е появил на нашата планета. Бог е имал много специална цел с нашата планета и с хората на нея. Това, което четем, едва ли някога ще можем да го изтълкуваме правилно и до край. Битие 1 глава, 26 и 27 стих. Вие можете ли да кажете какво е точното съдържание тук? И Бог каза: да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъкът, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови. Какво означава да си създаден по Божия образ и подобие? Не знам. Но знам, че е нещо велико. Невероятно. Страхотно. Питали ли сте се какво е правил Бог преди да започне да твори? Имало ли време, когато е съществувало само божеството? Да. Какво е правил тогава? Имаме ли, разбира се, тук навлизаме в едни дълбоки води, където едва ли ще можем да кажем всичко, но можем поне нещо да знаем. Първото послание на Йоан, 4 глава, 8 стих се казва, че Бог е какво? Бог е любов. Когато говорим за любов, тя винаги какво означава? Ако съществувам само аз, нищо друго, никъде, мога ли да кажа: аз съм любов? Тогава какво е? Себелюбие. Любовта винаги трябва да има реализация. Тя трябва да има обект. Много благодаря. Какво е правил Бог преди да започне да твори? Общувал е в триединството. И тази любов е била толкова пълна и толкова съвършена, че не е имал нужда от друго. Толкова пълно и съвършено. Но Бог в своята любов иска да сподели това, което той преживява в триединството. И затова създава ангели, затова създава светове, и затова създава и нашия свят. Но това, което откривам аз в Библията, е, че ние сме създадени по-различно. Уникални в особен смисъл. Че това, което Бог е преживявал в триединството, той е искал да го преживеят и сътворени същества. И затова е създал Адам и Ева. Какво се казва за Адам и Ева? Че са едно, нали така? А Бог е три в едно.
И Бог искал да създаде едно друго триединство. Мъж и жена и Бог. И там да се преживява тази уникална божествена любов. Какъв грандиозен велик план е имал Бог с човечеството. Посланието към евреите. Апостол Павел цитира Псалом 8, 4 стих, но добавя един малък штрих, който е изключително важен. И той казва, посланието към евреите, 2 глава, 7 стих, и той казва, чуйте, нали като търсиме какъв е смисълът на човешкия живот. 2 глава, ти си го направил само малко по-долен от ангелите. Със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на ръцете. Ти си го направил, Псалом 8, 4 стих казва, ти си го направил малко по-долен от ангелите. Апостол Павел добавя един малък штрих, ти си го направил само малко по-долен от ангелите. Но това не е най-добрият превод. По-добрите преводи, съвременните теолози го превеждат, ти си го направил за определено време, за кратко време, по-долен от ангелите. Тоест, плана на Бога е в своята уникална връзка на любов, човеците да надскочат ангелите. Това е много смело твърдение, нали? Но аз мога да го подкрепя библейски с 3 истини. Първо, наследство. Второ, престол. И трето, сватба. Брати и сестри, когато Исус се заминаваше от този свят, спомняте ли си какво каза Той? Матей 28 глава, 18 стих. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Посланието към евреите, четем. 1 глава. Какво наследява Христос? И после ще прочетем и други стихове. Бог, който в многобройни и частични откровения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни говори на нас чрез Сина, когото постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете. На какво е наследник Христос? На всичко. Какво всичко? На цялата Вселена. Ама как да сега да прочетем посланието към римляните, 8 глава, да видим какво пише там. Това, че Христос е наследник на всичко, разбирам. Това, че Той притежава цялата Вселена, че нито един атом не е без Негово ръководство, това разбирам. Но кажете ми как да разбера тези стихове. Посланието към римляните, 8 глава, 16 и 17 стих. Така самият Дух свидетелства заедно с нашия Дух, че сме Божии деца. И ако сме деца, тогава сме и наследници. Наследници на Бога и са наследници с Христос. Какво сме? Какъв е планът на Бога? Са наследници с Христос. Това как да го разберем? Когато казваме, че Христос наследява цялата Вселена, това го разбирам. Но ти заедно с Христос, чрез Христос, да получиш като награда една Вселена, това не мога да... Моят ум е малък, за да може да го схване. Но Библията го казва и аз го вярвам. 8 глава, 32 стих. Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Ако аз ви кажа, аз ви подарявам всичко, не очаквайте много. Но когато Бог каже, заедно с него ще ви подари всичко, това вече е нещо, което моят ум не може да го схване. Това не съм чел да обещано на никой друг в цялата Вселена. Няма никой друг с такава привилегия. Са наследници с Христос. Втората истина. Откровение, 3 глава.
Ако това ви се вижда чудно, тогава сега чуйте още по-чудни неща. Откровение 3 глава, 21 стих. На този, който победи. Наградата на победителите. Какво ще получи в края? На този, който победи, ще дам да седне с мен на моя престол. Както и аз победих и седнах със своя отец на неговия престол. Това сега пък разбирате ли? Ангелите са много близко до Божият престол, но не са на престол. На човека, на победителя, на този, който извоюва победата, небето осигурило всичко за тази победа, лично Христос обещава. И аз вярвам безпрекословно на тези думи, защото Христос не може да лъже. Ще дам да седне с мен на мой престол. Как да го разберем това? Колко голяма е Вселената? Вземете цялата хартия на този свят и я изпълнете, напишете на нея всичко, което притежава Бог. И вие тогава ще опишете само това, което той държи в малката си чантичка. Учените днес казват, че има около между 200 и 300 милиарда галактики. На всяка галактика има по около 150 милиарда звезди. Там има планети около тях. И това е само 4% от това, което съществува в Вселената. А другите 96%. И всичко това на теб и мен. Грешният човек, който не заслужава нищо друго, освен смърт. Ние бихме били доволни Господ да ни даде някаква планета, там в края някаква галактика и да ни остави. Но голямата си любов той ни предлага престол, предлага ти една вселена. И ти предлага нещо друго. Обичате ли приказки? Сега ще ви разкажа една, но тя е толкова действително, че не знам в края дали е приказка. Как започват всички приказки? И аз така ще започна. Имало едно време. Едно царство, едно господарство с един велик цар. Той се казвал Машал Мелек Етим. Машал Мелек Етим, който преведено на езика на онази древна страна означавал царят на древната сила. Земята, в която той царувал, се наричала Етем. Емет, не Етем, а Емет. Той бил изключително могъщ цар, но благороден. Управлявал с добро сърце. Територията му била огромна, обширна и никой не знаел какво е било неговото богатство. Но всички знаели, че той се грижил особено много за своят народ. Обгрижвал ги по невероятен начин. Имал невероятно милостиво и състрадателно сърце. И така и други царства се присъединявали към него. Царството му било огромно, но той не воювал, а печелил сърцата на хората. С изключение само на един цар. Той се казвал Казап. Бил жесток цар. И той се обявил. И той казвал, че Машал е само един лицемер. Да свали маската, че той има грубо, безсърдечно и немилостиво сърце. Че само ако някой посмее да се обяви против него, и той ще го смаже и ще го смачка. И рано или късно се стигнало този сблъсък между Машал и Казап. И Машал победил, а Казап отишъл в тъмница. Но се появил след време един проблем. Царят се влюбил. Влюбил се страхотно. Какъв е проблема, казвали неговите съветници? Та в цялото царство, която и девойка да си избереш, нямаш никакъв проблем. Само кажи и ние веднага ще те доведем. Ама точно там бил проблема. Защото той знаел, че никой девойка не смее да откаже или от страх или от алчност. Но той не искал такава любов. Той си имал една любима. Тя се казвала Чариса. Страхотно красива девойка. Не е искал той. Ама само като чуе кой я иска, той искал да го обикне, той искал да разбере какво е сърцето му. Ама как да стигне до нея? Затова решил.
преоблякал се, свалил царските дрехи, сложил си обикновени дрехи и отишъл в селото на Чариса. Станал обикновен търговец на дърво и камък. Започнал, и понеже бил изключително добър, започнал да помага на хората и така се разчул за него. Един ден се срещнали на пазара и се заговорили. И след това на други ден, и на други ден, и на други ден. И се влюбили. И един ден тя казала, аз имам една тайна. Кажи, моя баща е Казап, онзи жесток цар. Стрела пронизала сърцето на Машал. И знаеш ли, казала тя, моят баща ми казваше непрекъснато, че Машал е един лицемер, един негодник, че той не е това, което се представя, че зад маската стои един жесток човек. И аз вярвам на това, казвала Чариса. Машал казал, аз имам една тайна, но ще ти кажа по-късно. И така те продължавали да общуват. И един ден той избрал подходящия момент, взел едно хубаво цвете, коленичил пред нея и казал, Чариса, ще се омъжиш ли за мен? О, да, аз толкова много те обичам, ти си най-прекрасният мъж на света, ти имаш такова сърце, ти си помогнал тук на толкова много хора. Хиляди пъти, да, хиляди пъти, да. Добре, тогава ще отидем в моят град, моята родина и там ще дигнем една страхотна сватба. И така селените ги изпратили, натоварили на коне и те тръгнали. Когато пристигнали до градските врати, тогава Чариса забелязала, че хората им се покланят. Тя започнала да се чуди. Когато отворили градските врати, пред очите им се разкрил невероятно красив дворец. С красота и великолепие, с най-различни цветя, с басенчета, с водопадчета, с фонтани, с най-различни птици. Целият дворец блестял в злато и красота. И тя казала, забрави да ви каза, че той си сменили името. Казвал, че се вече Чафас. И тя казва, Чафас, ма къде ме водиш? У дома. Тогава тя прозряла истината. Погледнала го в очите и казвала, ти не си Чафас, ти си Машал, царят. Да, аз съм Машал, царят. Сега можеш да си отидеш. Сега, когато разбра истината, можеш да си отидеш. О, ти си свободна, казва. Аз съм свободна, но съм рабиня на твоето сърце. Защото аз разбрах, Машал, че слуховете, които моят баща беше разпространил, са огромна, страшна лъжа. Аз опознах сърцето ти. Аз видях, че ти си най-прекрасното същество. Аз те обичам цялото сърце и душа. Искам да съм твоя завинаги. И така, те се оженили. Да ви е позната тази приказка? Христос ни кани да се оженим за Него по любов. А като сватбен подарък ни подарява и една вселена. Имаш ли сърце да кажеш не? Имаш ли сърце да избере смъртта и гроба, когато вечни красоти и реалности те очакват присъствието на Бога? Сега иди и разкажи на хората. Разкажи, че никога не си бил свободно блуждаеш атом. Никога не си бил на неба и чехълче или гущерче, прасенци и баймунка. Винаги си бил човек.
специално творение на един велик Бог. Че си попаднал в план на един жесток господар и че да невероятен откуп, за да можеш да се върнеш у дома. Разкажи му за тази сватба, че ти можеш да бъдеш част от невестата. Разкажи му за златният град, където ще ходиш по златни улици. Разкажи му за невероятната любов. Разкажи му, че не гробът и смъртта е последната спирка на този живот. Разкажи му за тази пречудна Божия любов, която те зарежда всеки ден. Разкажи му за този Бог, който те очаква и ще плаче, ако не те види там, защото ти си уникален, единствен и неповторим. Не дай да мълчиш, когато времето е непривършване. Христос се завръща, срещата е неизбежна. Какво ще получиш в края? Решаваш ти и сега. Не затваряй сърцето си, защото много хора страдат за тези истини. Те не знаят, че имат един велик Бог. Те не знаят, че имат един любящ баща. Те не знаят нищо за новата земя, за златният град и за това, че ги очакват небето. Всичко е готово на небето. Скоро небесното и земното семейство ще се съединят, за да не се разделят завинаги. Иди и разкажи това. Занеси надежда на хората. Занеси им любовта на Исус. Моля те, иди и разкажи.